Съдът небесен навлезе в своето реално изпълнение във времето, когато се водеше Втората световна война. Открива се съдбата на звяра и блудницата едновременно. И в същото време се е решило дялото на греха, плод на Сатана, който въвлече в неправда и еврейския народ и го осъди на смърт чрез клетвата, обвинение на бъдещите Израилеви поколения. Точната дата на съдебния процес, от кога е започнал, не се знае, но съвършено ясно е, че във време на Втората световна война небето осъди един народ – германския, живеещ под режима на звяра Хитлер, в чин на Сатана, звяра в своя втори образ и целия му антураж. Съдът небесен осъди и Рим в чин блудница Вавилон. Съдбата Божия над Германия е видима. Берлин бе разделен на две, по подобие на Ерусалим. Същевременно съдът небесен реши съдбата на земния Ерусалим, като го върна на законния му наследник Исак, сина на законната, а лиши сина на незаконната Агар от дяла на наследие на Ерусалим. Осъдена бе блудницата Вавилон и ранена в главата остана, докато раната заздравя. В същото време България е освободена от връзката с звяра и блудницата Берлин, Германия и Рим и беше удостоена от небето чрез съд велик да представи блюдата златни на почетна употреба пред съда небесен в чин 5 разумни девици. И България продължи в удостоението велико на съда небесен и прие съдебните решения като вест църковна, озаряващи планета Земя в най-тежко и усилно време на язвите зли, когато врагът Сатана с последни сили ще воюва в една трета световна армагедонска война. В тази последна страшна война Сатана ще иска да избегне извън планета Земя и ужасите, които сам той ще причини чрез своите съседи, за да завладее Луна и други планети от Слънчевата система. Но Бог чрез пророк Авдия изяви съдбата на Сатана, ако поиска да постави гнездото си между звездите и оттам ще те сваля. А България е призована в употребление като същина на сянката и представя бъдещата небесна държава. Сред нея се развива дялото духовно, представено от живи блюда, употребени пред съда небесен, застанали в служение в чин сърце на духовната църква Христова, която простира крила над 5 континента земни. Сърцето църковно в чин свещен жив олтар Илиев е строено под ръководството на гласа на Святия Божи Дух. Живите съседи предстоят пред съда велик, за да приемат съдебните решения от съдебния процес на планета Земя и на църквата сред нея. Това дяло е велико в чин Даниилово, дяло на 5 разумни сетива църковни. Но и Сатана има своите представители блюда на непочет в чин 5 неразумни. Това слово е само кратък бегал поглед върху духовните земни и църковни съдби, явени в процеса съдебен на планета Земя, решени от небесния съд велик в небе. Видение на стража, придружено със слово от Святия Божи Дух за армагедонската борба. След ужаси и беди надземните плещи горяха огнени клади, стенеха земните съдби, земя душа береше, кървави реки и пояха гърди, и вой свирепи ехтеше над мрака вси злини. Стенеше земята,
плачеше човешката душа. Нощ разперила бе черни смъртни крила, че погубление се готвеше и властелинът зъл се опиваше в собствените си дела, в огъня на смъртта. А нощ в зло прелива. Вилнееше ранен звярат, изгубил Втората война Армагедонска. Несмирен диреше царство и държава, да се увековечи и смъртната коса да вие над земя. Явяваше се в мантия окървавена с петното на смъртта, на човечеството натоварена. Летяха скакалци, орди злощастни, в шествие лешояди се явяваха, трапеза армагедонска се славеше сред планетата Земя. Но над таз нощ злокобна, с крясъци набухал и кукумявки прокобни, една велика песен се запя за победата славна над врага. Носеше се в ефира песента на свободата от славянските племена, запята вест се понесе над земя. Надежда свята в сърцата човешки закипя, че ранен бе смъртно звярат и в агония душа береше, над кладата огнена гореше, която сам бе изградил с дела си лични на мерзост и злини. И в накладената пещ огнена сега сам звярат гореше. Нали човекът, като на свещ, светеше и като костенурка пред него пълзеше. Но коларят на смъртта изпусна ръжена на горещен и както се колата завъртя, тъй и той се завъртя и падна в собствената си яма огнена. Днес ръката му заздравя и надигна пак глас звярат, че той е приел пълна власт и наново ще се яви с пурпурна мантия на власт. Но знае враг, че е осъден завсегда и наново раната му ще закърви, а гласът му като ехо ще се заглуши и като ням и глух аспид на сцената ще се яви. Навек осъдени му са съдби, над глава му проклятие лежи. Из чашата на блудния Вавилон ще се опие в собствения си жесток нагон, делата нечисти на папски трон. Във времето сетно с мантия окървавена, в огнени пламъци навеки огряна, ще се яви той под трикатната корона, като единица запалена свещ, ням и глух и сляп, и не ще види ведрото небе на две велики съдби, и не ще чуе песента на свободата, която над земята морна се запя. Ни огъня на любовта в правда, който в сърцата се разгоря, ни знамето на правда ще зърне той, как гордо се развя. Това видение и стъпление ми се даде във времето на папските тържества, когато се избираше глава, папа на Римо-католическата черква и всички избрани измираха, погрома на Сатана откриваха. Той сам ги убиваше, ако не отговаряха на неговите изисквания. Те трябваше да са приемници на Сатана и да вършат волята негова. 15 август 1978 година.